Здравейте хора в YouTube. Сега в този клип е за проба, ще ви покажа някакви тъпи неща. Примерно, как да си направите пръчки, пакли и подобни неща. Значи, пръчките се правят по следния начин. Ето така са пръчките. Паклите се правят, слагате тук пръчки, тук каменни въглища или дървени въглища. Ами, тук се правят различни работи, например, така се... опа. Така се прави лопата, така мотика, така браво. Ами, горе-долу е това. Виждам.